тук е лятото, ето кипи живот. Съжаление, сега сме октомври месец, макар е много топъл, наистина. Късърка съм сутринта. На вятър е всичко. Но все пак сме октомври месец. Средата на октомври. Са леки басейна. С шезлонгите. Тук наистина лятото е. Тук бар е отворен. Не сега е отворен, но лятото си е лято. Една е горната палуба. Кораба наистина е доста голям и много добър. Между другото, не знам дали казах, намираме се кораба Грималди, линията Рим Барселона. Лечени, макар че е толкова студено, да? Тук са душове, басейн за деца. С охлаждане на по-големи деца. Ами, това е използвана част от нашето пътуване. Задната част. Добре. Днеска времето е малко ясно по-облачно, както виждате. Морето не е бурно, морето е много тихо. Долната палуба, малко прилича на Титаник. Помня ми на филма, само че това беше на носа. Само вода, много вода. Това между другото е изгрева на слънцето. Ето сме сутринта, до 9 часа. Трябва да прибираме от палубата. Да покажа малко пак отвътре. Просто всичко лъщи. Нива, или по-точно 10. Да, 11, намираме се на 11 ниво, по-точно. Другото е, не се смята за етаж. Доста голяма кораба. И си има абсолютно всичко. Сега не работи всичко постоянно, може би повечето неща отварят само когато има повече пътници лятото, но имат абсолютно всичко, както виждате.
е някакъв луксозен ресторант. Не е нещо луксозно. Обстановката е много добра, както виждате. Хапвате си и си гледате морето. Част от менюто. Много добър. Това трябва да е някакъв тяхен император. Нямам идея какъв е, не пише, всъщност пише нещо. Ако някой му говори нещо, може да пише. Така, нямам идея какъв е този. Трябва да е важен човек, за да се го сложили тук. Много луксозен кораб. Много голям. Те са развивали от времето от началото на империята Грималди. 1952 година. Ще си 49-та още по-голяма гибия. Вече 56-та. 56-та. 49-та. Така че 1965 година. Че малко на боен кораб. 56-та година. Пак 56-та. Така вече говорим за малко по-съвременно време. На различни зали, барове, ресторанти. Въобще кораба е много добър. Всичко е много поддържано. Ето морето малко близко. Някои от островите се вижда наоколо. Всичко бащи. Здравейте! Колко е огромен кораба, колко зали има. От тях също не съм снимал. Една огромна зала. За хранене на пътниците, другото са малко по-луксозни, както видяхте, малко по-тематични, но наистина е огромно. Така отзад има още, което не се вижда. Другия край. Скоро бе 6. Това не се вижда през прозореца, но е като истинско. Съответно има за пеновете на игралната зала, всякакви
За всеки по нещо. Ако някой е фен на такива игри, нека пише. Всъщност всеки има право да... Всичко е направено за хора. Тук влизаме в детската игрална зала. Не само детска, но и непълнени деца. Си направо за големи деца. Ако седна, мога да откарам часове. Съответно има детски кът. Не е отворен сега в момента, но може да е отворен, но няма деца. Всичко. Вода. Който ни го е страх, да ви кажа, преживяването е страхотно. Знаеш, че от теб има много вода и всъщност да, имам респект, но няма как да преживееш нещо, ако постоянно имаш страх от него, както возенето на самолет, както и много други неща също. Да, както всеки, аз предпочитам да имам здрава земя под мен, но много обичам да се водя на кораб, това е едно от удоволствие си. Ами, в общи линии това е. Не съм показал всичко, защото някои неща, които са отворени, някои зали и няма как да покажа всичко, но в общи линии кораба наистина е много добър и пътуването се заслужава. Препоръчвам ви го. Още веднъж да кажа, това е, както видяхте, кораба е Sky Cruise Roma. В момента пътуваме от Рим за Барселона. Това е, оставам малко с гледката на вода и небе. И коментирайте, ако има нещо, което ви е харесало или което не ви е харесало съответно. Просто исках да стане част от нашето преживяване. Мисля, че се опитах. Това е. Чао, приятел. Следващото обучение.
Още едно корабче. Pacific World. Гледат си кино хората. Вече сме на Пуерто на Барселона. Ето е нощ на Барселона. Се вижда малко. Това е, което се вижда от нощ на Барселона.